страната. А за първи път от 10 години насам във Видин не се проведе зрелищната възстановка, пресъздаваща боевете за освобождаването на града. Това се случи след забраната на кмета доктор Цветан Ценков за масови мероприятия заради опасността от разпространение на коронавирус. Въпреки това стотици отдадоха почет пред геройски загиналите за освобождаването ни. По традиция, честването на националния празник на България започна от село Иново, пред паметника на румънските войници, загинали за освобождението на Видин. В мързовитите януарски дни преди 142 години при село Иново стават едни от най-жестоките сражения срещу турците. Тогава загиват повече от 120 румънски войници и офицери, а ранените са над 320. За да отдадат почет пред героите за свободна България, дойдоха и представители и на румънските, и на руските власти, които напомниха за себе си. Тази борба не би била възможна, както без българските будители и ополченци, така и без самоотвержени руски войни, поставили на карта най-скъпото – живота си, заради бъдеще на българския братски народ. Венци и цветя бяха поднесени пред паметника на бдинци и пред този на опълченците, загинали за освобождаването на Видинския край. Всеки българин трябва да възпитава децата си в родолюбие и трябва да им напомня защо сме днес такива каквито сме, защо България е достигнала до положението, което е днес. И въпреки, че вече 142 години се наричаме свободни българи, някои от нас не смятаха така. България не е свободна. Те, това е жалкото. Ръководителите не са свободни. Изкарват се помни от дядо Вазов, който казва: не се гаси той, що не гасне. И да ми обяснат защо оня старец в древността е написал: о, неразумни юриде. Нека това да ми го обяснат. Не могат.